Естир, 4 глава. А Мардухей, като научи за всичко, което бе станало, раздра дрехите си, облече се във вречище с пепел и излезе насред града, като викаше високо и горко. И дойде пред царската порта, защото никой облечен във вречище не можеше да влезе вътре през царската порта. И във всяка област, където стигна тази заповед и указ на царя сред юдеите, настана голямо тъгуване, пост, плач и ридание. И мнозина лежаха с вретище, послано под себе си и пепел. И момичетата и скупците на Естир влязоха да известиха за това, и царицата се смути много. И прати дрехи, за да облекат Мардухей, и да съблекат вретището от него, но той не прие. Тогава Естир повика Атах, един от скупците на царя, когото той бе определил да я прислужва, и му заповяда да отиде при Мардухей, да научи какво е това и защо е то. И тъй Атах излезе при Мардухей на градския площад, който бе пред царската порта. И Мардухей му съобщи всичко, което му се бе случило, и точното количество сребро, което Аман бе обещал да внесе в царските съкровищници, за да изтреби юдеите. Дали му и препис от писаното в указа, който бе издаден в Суса за погубването им, за да го покаже на Естир и да й го обясни, и да й заръча да влезе при царя, за да му се помоли и да направи прошение за народа си. И Атах дойде да съобщи на Естир Мардухеевите думи. А Естир говори на Атах и му даде заповед да съобщи на Мардухей така. Всички царски слуги и народът от царските области знаят, че за всеки човек, мъж или жена, който би влязал, ни викам при царя във вътрешния двор, има един закон – да се умъртви, освен онзи, към когото царят би прострял златният скиптър, за да остане жив. Но има 30 дни, откакто аз не съм викана да вляза при царя. И известиха на Мардухей думите на Естир. Тогава Мардухей заръча да отговорят на Естир. Не мисли, че понеже си в царския дом, ти едничка ще се избавиш от всички юдеи, защото ако примълчиш сега, ще дойде от другата помощ и избавление за юдеите, но ти и бащиният ти дом ще погините. А кой знае дали не си стигнала до царско положение за такова време. Тогава Естир заповяда да отговорят на Мардухей. Иди, събери всичките юдеи, които се намират в Суса, и постете за мене, не ящи и не пиете 3 дни, нощ и ден. И аз и момичетата ми ще постим подобно. Тогава ще вляза пред царя, което не е според закона, и ако погина, нека погина. И тъй Мардухей отиде и свърши всичко, което му бе заповядала Естир.